Сега в този клип ще ви направя един бърз мастер клас за цели. Защо целите са важни, как да научиш какви са ти целите и как да направиш план, за да си постигнеш целите. Ако искаш да станеш high ticket closer, първо трябва да знаеш дали изобщо това нещо е за тебе. И как можеш да знаеш дали това нещо е за тебе, преди да си го пробвал, е като имаш цели за живота си, какъв искаш да ти е живота, какви пари искаш да вадиш, какъв искаш да ти е лайфстайла и оттам нататък да ревърс инженерниш дали това да си high ticket closer ще те дръпне по-близо към този твой мечтан лайфстайл, този твой мечтан живот или ще дръпне по-далеч. Нали? Да кажем, някои хора искат да имат деца, семейство, на 23, 24, 25 години да имат деца, семейство, така нататък, нали, искат да водят такъв нормален начин на живот. Казвам нормален, не защото е скучен, не защото е нещо тъпо, просто нормален живот. Това за мен е нормален живот. Така, други хора искат, например, да са като мене. Искат да пътуват, искат да имат свобода на времето, свобода на локацията, да работят онлайн, да имат сумати хора около себе си, да имат сумати момичета около себе си, приятелки, излизат на срещи, излизат на партията, на дискотеки и така нататък. И ако искаш да имаш такъв живот като моя, за жалост, трябва частта на семейството малко да го удължиш по-нататък. За да можеш да имаш достатъчно време, енергия и фокус за да работиш върху себе си, върху живота си, върху финансите си, за да стигнеш до такова положение. Защото повечето пъти, като си във връзка, нещата стават малко по-трудно. Така. Първо, трябва да знаеш какъв живот искаш. Дали искаш да работиш онлайн, дали искаш да работиш в офис. Дали искаш да си в една държава или искаш да пътуваш. Дали искаш да имаш много жени около себе си и да си супер социален и да се научиш на това и да си известен и да си популярен и така нататък, или искаш да си малко по-прайвет, хората да не те знаят, или искаш да си някъде в средата. Трябва да помислиш върху тези неща. Защото без да си измислил тези неща, всяко едно действие, което правиш, ти не си на 100% сигурен дали изобщо си струва да го правиш това действие. Понеже ти нямаш крайна цел. Като нямаш крайна цел, действията, които правиш, се обезсмислят. Защото просто ги правиш и така. Това са хората, които не знаят какво искат да правят с живота си, не знаят дали искат да учат или не знаят дали искат собствен бизнес, не знаят в каква среда искат да се развиват, но ходят на университет. Нали, ходят на университет, записват се за някаква специалност 4-5 години и накрая те просто толкова много време са вложили, че не искат да започнат пак от нулата току-що да си търсят какво искат да правят и трябва да работят това нещо, което са завършили. Що? Защото вече са на 24-25, трябват им пари, това им е професията, това са квалифицирани, ако започнат някъде другаде, ще са много по-ниско квалифицирани, по-малко пари ще печелят и така, и те се затваря в един капан буквално, без да са си дали възможността да отидат и да опитат най-различни неща, за да могат наистина да намерят нещо, което им се отдава и нещо, което долу-горе им харесва. Казвам долу-горе, защото пълно щастие няма. Долу-горе им харесва и реално им позволява да живеят живота, който искат. Така че, колкото и клише да звучи, на първи етап наистина трябва да си напишеш целите и да не те е страх, ако не знаеш какви са ти целите. Защото аз имах този проблем много години. Нали? Мисля какъв искам да ми е живота след 3 години, 5 години и в същото време знам, че тези цели до някаква степен ще се променят и съм някакъв. Какъв е смисъла да пиша цели за 3, 4, 5 години или една година, при положение, че не знам тогава как ще мисля и какви цели ще се поставя за себе си. Какъв е смисъл да гоня някаква цел, която вследствие във времето тази цел ще се обезмисли, защото ще си поставя различна цел, което означава, че целият труд, който съм положил, се обезмисля. Така работи моя мозък. Обаче, да имаш някаква цел е много по-добре от това да нямаш никаква цел. Буквално до това решение стигнах. Нали? И има някакви цели, които просто всеки знае, че са окей да ги имаш. Да имаш добро тяло, да се храниш здравословно, да имаш хубав режим на спане, да четеш книги, да медитираш, да се запознаваш с нови хора, да си социален и така. Нали? Има много
general неща. Има много главни неща, които ние знаем, че са просто добре човек да ги има. И започваш от някъде. Ако в момента единствените цели, които можеш да си поставиш за себе си, са долу-горе как искаш да ти е живота и не се страхувай да мечтаеш. Буквално не се страхувай да мечтаеш. Ако мечтата ти е да караш ламбота и да си в Дубай и да си дигитален милионер и така нататък, не знаеш в рамките на 10 години какво може да се случи. Наистина не знаеш. Така че мечтите, които имаш и целите, които искаш да си поставиш, не са чак толкова невъзможни, колкото би си помислил. Когато бях на 16, не бих си могъл да си представя, че ще живея живота, който живея в момента и ще съм направил нещата, които съм направил до момента. Не мислих. Не мислих, че ще са възможни. Но ето, че съм ги направил. Нали? Например, не мислех, че е възможно да направя парти с 25 момчета и само 4-5 момчета. Кой съм аз? Реално аз съм никой, аз съм просто обикновено момче. Не мислех, че ще е възможно да пътувам света толкова много време, колкото пътувах, да живея в друга държава, да варя парите, които варя, да съм човека, който съм днеска, в зависимост в сравнение с това, откъдето съм започнал и така. Наистина целите, които си поставяш, не са толкова далече. Аз преди си мислех, че ако варя 3000 лева и работя онлайн, 3000 долара, ако работя онлайн, това ще е нещо супер вау. Аз съм просто Господ, аз ги убивам от всякъде, аз съм The Man, аз съм Махил от Троя, аз съм Юлий Гаргарин, аз съм всички. Само, че започваш да вадиш 3000 долара и се радваш на тези пари и пътуваш и така нататък и свикваш с тези пари. И след това си казваш, 3000 долара не са чак толкова много, реално, като погледнеш. И след това си поставяш цел 5000 долара. Почваш да вадиш 5000, си кажеш не е толкова много. Почваш да вадиш 7, си кажеш не е толкова много. Почваш да вадиш 9-10, си кажеш не е толкова много и винаги искаш повече и повече. Което е окей, от една страна, защото растеш, за да печелиш повече и повече пари, ти трябва да продължаваш да растеш, да научаваш нови неща, да ставаш по-добър, да имаш по-голям нетворк, да даваш повече value на хората и на твоите клиенти. Така че това някои хора, като казват, ти искаш само повече и повече пари, ти си алчен, не знам с какво гледат като нещо негативно. А то реално, за да печелиш повече и повече пари, освен ако не си някакъв скамер и не си в черния пазар, ти трябва да даваш някаква реална стойност на хората, за да ги печелиш тези пари. Тоест да искаш повече пари, за да можеш да помогнеш на повече хора и да даваш повече е една страхотна цел, ако я погледнеш от тази гледна точка. М, така че да, отначало тези неща ти се струват супер невъзможни, но колкото повече работиш върху тези цели и постигането им и като правиш крачка по крачка и реално осъзнаваш, че без знаеш какво, възможно е. Възможно е. Нали? Така че да, постави си някакви цели за една година напред, може би за мечтаният живот, ама не дей се фиксира на... Трябва да имам цел за 6 месеца, за една година, за 3 години, за 5 години, за 10 години, за 20 години. Има някои учители по лично развитие, които казват, че това трябва да направиш. Трябва да направиш цел за година, за 3, за 5, за 10, за 18, за 45, за 68. Пича, ама ти не знаеш след 6 месеца какво ще стане или след една година какво искаш да правиш, така че как ще си поставиш цел за 20 години. Така че аз ти препоръчвам, постави си цел за следващата една година, нали? Постави си цел за следващата ти 5 години и си постави цел просто за някакъв мечтан живот. Нали? Мечтан живот. Или за 5, или за 3, вече зависимост. Аз по принцип си поставям на 3 години, някои хора обичат на 5. Ако искаш да правиш това, както аз правя цел за 6 месеца, за една година и за 3 години. Нали? И реално някакъв мечтан живот. Знам каква е крайната цел, знам какво искам да правя. Моите крайни цели обаче са свързани с някакви неща, които искам да развия в характера си, а не точно с някакви физически неща. Физическите неща ги използвам като награда, като нещо като морковче, нали, виж, дай да правим 15-20 хиляди лева. Това, нали, е морковчето.
Обаче в същото време знам, че ако искам да правя 15-20 хиляди лева на месец, трябва да работя върху това. Тоест, използвам целите си като някаква насока и след това, като знам тази насока, също използвам тази насока, за да работя върху нещата, които искам да работя върху себе си. Като комуникация, като правене на клипове, като обработка, като качествата на лидер, това да си уверен в себе си, това, което говориш и да нямаш несигурности и така нататък. Така че стъпка номер 1, цели. Важно е. Дори да имаш една цел, дори да имаш 5 цели, дори да имаш 10 цели, 20 цели, 30 цели, няма значение. Цели. И това може да са материални цели, може да са неща, които искаш да работиш върху себе си, като искаш да си по-дисциплиниран, по-организиран, така нататък. Може да са някакви изживявания, които искаш да имаш. Искам да пътувам до Мексико, искам да пътувам до Мачу Пичу, искам да пия ayahuasca, искам да взема тази коучинг програма. Каквото ти дойде на ума, просто пиши. Без да мислиш все още как ще постигнеш тези неща на първия етап. Просто пиши. И това може да ти отнеме седмица, може да ти отнеме 2 седмици, може да ти отнеме 3 седмици. Това е някакъв непрестанен процес. Аз реално имам един или два пъти в годината, където просто сядам и със седмици пиша детайлно какви ще са следващите стъпки. Детайлно пиша, всеки ден се събуждам, пиша. И то стават листове. В тази година, понеже си взех iPad, имаше notes, нали. Така че пиши, ама не дей се чувства, че трябва да го завършиш. Няма завършване на тебе. Винаги ти идват някакви нови идеи с нещата, които искаш да правиш, нещата, които искаш да постигнеш, с човекът, който искаш да бъдеш, изживяванията, които искаш да имаш. Така че на първоначален етап пиши колкото можеш, за какво се сетиш. Дай си да кажем 2 дена, 3 дена, 4 дена, по няколко часа на ден, 2 часа, 3 часа, 4 часа, нали? Колкото повече пишеш, толкова по-добре за теб. И всичко нахвърли, без да се страхуваш дали можеш да го постигнеш или не. Стъпка номер 1. Стъпка номер 2. Сега вече, като сме ги написали всички тези неща, си правим някакви планове. И по-конкретни цели с някакво време. Може да е 6 месеца, 1 година, 3 година, както аз го правя. Ще дам пример със себе си. Целта ми за тази година е да сваля до 10-12% подкожна мазнина, което означава, че може би ще трябва да сваля до 8 между... Да ти кажа честно, от доста години не съм бил 10-12 подкожна мазнина. Последния път, когато бях някъде около 80-81-2 кг. Този път предполагам, че съм качил мускулна маса в последните 3 години и че ще съм някъде между около 85. Така си мисля. Но в крайна сметка не знам. Но това ми е целта. Да сваля до 85 кг, някъде там 10-12 подкожна мазнина. Започнах от 122 кг. И знам, че ако искам това да го постигна, да кажем, до преди лятото, до някъде към май месец, април-май месец, аз започнах някъде към август, към август-септември, през сметни август, септември, октомври, ноември, декември, това са 5 месеца и още 5-10 месеца. Батето от 122 кг до 85, това са ти 37 кг, мисля, че, ако не се бъркам. 2,20 и още 15, да, точно 37 кг. 37 кг, като го разделиш на... Това долу-горе става по килограм на седмица, нали, трябва да свалям. И като знаеш точните с времето, килограм на седмица, в рамките на 3 месеца това сте 12 кг, в рамките на 6 месеца 24 кг и така нататък, нали, вече можеш по-конкретни цели да си поставяш. И като си поставиш тези конкретни цели, след това вече започваш да си поставяш всеки ден какво трябва да правиш, т.е. какъв ти е хранителен режим, какъв ти е тренировъчен режим. Същото нещо, абсолютно същата идеология и с твоите бизнес цели. Когато но когато си търси клиент като high ticket closer, защото
ако си бил на обученията на Exemus, знаеш, че ти като high ticket closer реално си като свой собствен бизнес, ти не си employee в тези бизнеси, не си техен работник, ти си като подизпълнител и така нататък. Ам, Ти сам си търсиш клиенти. Тези бизнеси са ти клиенти. И за да убедиш цял бизнес да работи с тебе, ти трябва да минеш през доста бизнес. Тези бизнеси няма някакъв JobsBG. Тук не е JobsBG. Няма JobsBG версията на High Ticket Closing, да влезеш вътре и да намериш някакви брутални оферти. Няма такова нещо. Бруталните оферти се намират трудно. И за да ги намериш, трябва доста да търсиш. Така че трябва да говориш с хора, трябва да пишеш на хора, трябва може би да постваш клипове, да пращаш покани в LinkedIn. Така. Има си някакви стъпки, които трябва да правиш, да намериш тази брутална оферта. Може би трябва да пишеш на нетворка си. Когато започвам отново да търся някакви клиенти, знам какви са стъпките, които трябва да направя. И гледам да си поставя някаква цел, за че трябва да правя тези стъпки абсолютно всеки ден. Същото нещо е с книгите, същото нещо е и с медитацията. Ако искам да стана по-present to the moment, нали, да съм по-в настоящето, за да може мозъка ми да спре да мисли и да се тревожи постоянно за бъдещето и да спре да мисли и да се тревожи постоянно за миналото. Това може да е за бъдещето като след 6 месеца, може да е бъдеще след като за утре, може да е бъдеще след няколко часа, след 10 минути, но просто да науча мозъка ми да свикне да е в настоящето. Може би трябва да започна да медитирам повече, ако това ми е целта, което означава, че всеки ден трябва да медитирам по 10 минути, 15 минути, 20 минути, 30 минути, така нататък. Също нещо и с книгите. Ако искам да си обогатя ума, речника и да отново да се тренирам фокуса, защото когато четеш книга, ако искаш да четеш като хората и да усвояваш информация, ти не можеш да блееш баирите и да си гледаш телефона, трябва да си в книгата. Трябва да четеш думите, трябва да ги асимилираш, трябва да мислиш. Което означава, че по този начин си тренираш фокуса. За да гледаш точно тази точка и там. Ако също това искам, трябва да си поставя цел. 20, 30, 40 страници всеки ден. Така нататък. И да, ако отидем на работа ми като High Ticket Closer, трябва да си апдейт на пайплайна, трябва да направя follow-ups, трябва да пиша имейлите, трябва да направя company research, трябва да направя client research, трябва всички тези неща да ги направя и трябва да знам за деня какво трябва да се направи, за седмицата какво трябва да се направи, за месеца, за 3 месеца, 6 месеца и така. Ако искам реално да си постигна целите, които имам, за месеца, годината и така. Така че това е стъпка номер 2. Конкретни цели с време. Това също може да се отнася и за експириенсите, също може да се отнася и за коли, и за жени, и всичко. Ако искаш реално да си хванеш приятелка или просто искаш да правиш много секс, това означава, че трябва да се запознаваш с много жени и да излизаш на срещи. За да се запознаеш с много жени, трябва да им пишеш по Инстаграм, например, да си отвориш Tinder, Bumble, ако нямаш, и да се запознаваш с жени на живо. Всички тези неща трябва да ги правиш, за да можеш да се запознаеш с колкото се може повече жени, с които долу-горе си кликваш, за да излезеш на среща с тях, да видиш дали нещо ще стане или няма да стане и да си продължаваш. Но ако не се запознаваш с жени, нито имаш някакъв шанс да си намериш приятелка, нито имаш някакъв шанс да правиш секс, нито имаш някакъв шанс да е било за каквото и да е. Просто ти не правиш действията, които трябва да правиш, за да имаш шанс да постигнеш тази цел. И така е. Просто няма как. А пък, когато тръгнеш да се запознаваш с жени на живо или тръгнеш да си правиш профил в тези дейтинг апс, Инстаграм също, между другото, опрей си шибани Инстаграм, защото е леш. На 95% от момчета на Инстаграм е супер леш. Сега ако си имаш жена и деца, окей, брат, разбирам те. Ама ако си сингъл, I'm sorry, bro. I'm sorry. Така че, когато си поставиш тази цел и тръгнеш да правиш действията, осъзнаваш, че
нямаш нужният капацитет в момента, окей, не капацитет. Когато си поставиш една цел и тръгваш да правиш действията, които трябва да правиш, за да си постигнеш тази цел, ти много бързо осъзнаваш, че в момента знанията, които имаш и качествата, които имаш, не са достатъчни, за да си постигнеш целта, което означава, че за да може тези действия, които правиш да са успешни, ти също трябва да работиш върху себе си. И личностното развитие за постигането на целите е нещо, което много хора не говорят. Не говорят, защото е трудно и защото е almost невъзможно за измерване. Как се измерва личностно развитие? Как мога да кажа, че аз съм по-развит от тебе или ти си по-развит от мене? В смисъл, как става това нещо? Единственият начин, който може да го измерваме е с крайния резултат. Пари, цели и така нататък. Обаче това също не е добър показател. Това също не е добър показател. И не е добър показател, защото ако двама са на едно и също ниво на развитие, ако двама получават едни и същи резултати, те може би го получават като си използват различните качества. Затова е да кажем, в продажбите има различни стилове на продажба. Не всеки човек е енергичен, някои хора са малко по-въздържани, но и двамата могат да продават едно и също като крайен резултат, защото просто имат различен стил. Сега това, че аз съм си развил качествата на висока енергия и екстровертност, не означава, че аз съм по-развит от него. Той пак получава абсолютно същия резултат. Личностното развитие при постигнат на целите е изключително важно, защото един човек може да прави, двама могат да правят едно и също нещо, но да постигнат друг резултат, различен резултат. Двама мъже могат да отидат да заговорят една и съща жена по един и същи начин, да кажат едно и също нещо, носят едни и същи дрехи, но имат различен резултат. Защо? Факторът на личностното развитие. Факторът на субкомуникацията, подсъзнателното влияние на хората, енергия, всички тези неща, които са невидими за човешкото око. Но играят важна роля. Това може би е третото нещо, личностното развитие. Джим Рон, менторът на Тони Робинс, лека му пръст, ще да кажа пича. Този пич Джим Рон има много семинари в YouTube и в един от семинарите гледах му ги на времето много съм гледал. Има една фраза, където казва work harder on yourself than you do at your job. Тоест работи по-силно върху себе си, отколкото работиш върху работата си. Тоест работи да развиваш качества, работи да развиваш повече интелект, повече знания, да ставаш все по-можещ и по-можещ. И като ставаш по-можещ и като ставаш повече като човек, ти имаш повече да дадеш на работата си, на хората в живота си, на себе си и реално имаш и повече капацитет да постигнеш живота, който искаш. Така че, да, работи върху себе си, бро. Let me see. Говорихме за целите, защо са важни. Говорихме за quantifiable goals. Говорихме за личностно развитие. И в крайна цел просто трябва да действаш. Този път не е лесен. Не е лесен изобщо. Аз от 16 годишна възраст знам за личностно развитие, занимавам се с лично развитие, практикувам личностно развитие. Живота ми се е променил на 500 милиона, 1000 градуси. Пак казвам, никога не бих си представил, че ще съм човекът, който съм. За мен това е най-важното. Парите идват и си отиват, жените идват и си отиват, всички тези неща идват и си отиват, но човекът, който съм, най-важното нещо, защото дори да остана без пукната стотинка, аз знам как да стигна от 0 до 20к на месец, 0 до 30к на месец. Правил съм го преди. Нищо не ми пречи да го репликейтна пак. Така че, просто трябва да започнеш.
трябва да започнеш да работиш върху себе си. Няма бягане. Или работиш върху себе си и постигаш високи цели и високи резултати със себе си, със своето развитие, със своя характер. И като си направиш това нещо и се работиш върху характера, те целите ще се постигнат. Нали? Работиш вътре и външно също. Така че да, просто трябва да започнеш. Няма бягане. Няма бягане от тази работа. Ако гледаш този клип, явно се интересуваш от тези теми, явно знаеш, че можеш повече, явно знаеш, усещаш, че на теб ти е дадено да правиш нещо повече в този свят. Нали? Може би се чувстваш, че си един от хората, които са будни. Хората, които знаят истината. Ам, така че не е достатъчно само да я знаеш, а и да бачкаш здраво. Ам, а не да бягаш от работата. И като казвам работа, не е работа като твоята професия в Макдоналдс, нищо против хората, които работят в Макдоналдс, ам, а да работиш върху себе си. Нали, да си изчистваш несигурност, да си изчистваш травмите, да изчистваш слабостта, която носиш в себе си. Това е важното нещо. Слабостта. Като изчистваш слабостта, златото само ще дойде. Това е от мен за днеска и до следващия път.